Така, здравейте и днес това нито е някакъв урок, нито някакъв геймплей, ами това е един channel апдейт. Исках да го направя, понеже виждате, имам нов банер, нова снимка на профила, ето тази, и нов фон. На него отзаде пише Бол 130 презент, обаче не се вижда, защото той го е закрил. Също така качих нов клип. Как да замалим част с Camtasia Studio. Да, ако искате го гледайте. Сега да дойдем на най-важната новина. Днес направихме един профил с BatsTV. Това са BG Gamers Friends. Значи, тук сме 7 човека. Това съм аз, BatsTV и някакви други хора. PT588, Гого Дракона, Суисокс, Тишо 1212, Пупчок и BG Darks. BG Darks не участва. Това е друг профил на PT588. Иска да ви кажа, сега нямаме никакви клипове, освен нашето интро. Да, и още сме чак толкова известни, но като почнем да качваме, се надяваме да станем известни. Аз съм добавил профил като приятели. Да, и ако ви интересува, ако искате да влеете, понеже сме 7 човека, ако не броим BG Darks, ни трябват още 3. Да станаме 10. Ако ви интересува, може да пишете в коментарите. Имаме си собствена група. Сега сме само 4 човека. Ще направим дискусия, където ще пише правила, с които трябва да влезете. Примерно за едно ще... Омага, какви игра? Значи трябва да има само едно правило и то трябва да влезете в групата и там ще сме създали една дискусия, на която ще има едно правило и то ще е да снимате някакъв геймплей или някой, ако правите летсплея, да пратите някой клип или на мен, или на BatsTV, или на останалите участници в групата, в чанела. Да. Ето тези хора. Мисля, че всички имат аккаунт в VBOX, не съм сигурен. Да. И така, пращате линк за клипа и ще го изгледаме. Ако ни харесате, ще ви пишем вече. Ще кажем паролата. Но моля, не сменяйте паролата и направете такива глупости, защото имаме си имейла наш и може да сменим по цяло време. Ако разберем, че сте били и вие, моментално изолизате от групата ни и всичко. Да. И мисля, че това е всичко, което трябваше да ви кажа. Общо взето беше, този клип го правя за BG Gamers Friends. Това е групата, ще има линк в описанието. За профил ще има линк в описанието. И да, групата самия профил и групата е на един ден, затова не сме чак толкова известни. Мисля, че може да стане нещо. И това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Аз бях Бол 130 и чао от мен. Да, и пишете коментари дали искате да влезете. Забравих да кажа, срок за записване имаме до края на юни. И сега сме 15 юни, значи до
ако мисля. Да. Значи до 30 юни. Не, до 30 юни може да се записвате, да пишете коментари. Разбира се, ако не сме подбрали хора още до 30 юни, ще може да продължи до примерно средата на юли или повече, не знам. Но се надявам до тогава да съберем хора. И благодаря, че гледахте, аз бях в 130 и чао.